Великденските празници продължават. Ще ви го докажем с Народно читалище Бъднина, столичен район Младост. Едно от най-активните читалища, създадено през далечната 1982 година. Тук ще бъде читалищният секретар Поли Керемидарова, за да разказва. Три танцови формации ще играят заедно с вас. Тук Евгений Павлов ще ни доведе женската фолклорна група Шупкина, за да запеем песента на Шуплука. И за да ви кажем... Христос!